колегите тук, на нашите гости, на хората, които работим заедно вече 15 години. Повода е 19 октомври, деня на Свети Иван Рилски, който вече повече от 20 години се, на който ден се чества ден на българския лекар. Искам да благодаря на всички колеги, които работят абсолютно, безкомпромисно, качествено в тия години. Това помогна заедно да изградим една сериозна верига от лечебни заведения, която има своето място в региона. И едновременно с това да ви пожелая добро здраве и успехи, да пожелая също така винаги да сме в синхрон с пациентите, за които се грижим, да получаваме и тяхната благодарност и любов и техните бележки и критики, които ни помагат да бъдем все по-добри.